Казвам се Елеонора. От няколко години започнах да уча нутриционистика и това постепенно прерасна в формула, която произведох с вас. Да. Може ли да разкажеш малко повече за продукта? Когато реших да правя формула, започнах не с въпроса каква формула да направя, какъв реален проблем виждам при хората. Добавката се казва Peace with Food и е за по-здравословна връзка с храната. Защото забелязвам при много хора, че има следобедни спадове на енергията, когато човек има нужда от сладко. Това е свързано с инсулина. Ти как разбра за нас, т.е. откъде ни намери? Свързах се с около, може би 10-15 европейски производители. Само Евелин 29 бяха способни да произведат формулата по начина, по който си я представях, без компромиси в доставките, в стандартизацията, в количествата, в технологичния процес. Какви са ти най-големите притеснения? Преди да си кажа, че не сме гаражна фабрика или че не съществуваме или нещо друго. Аз направих проучване, че е доста с солидна история на вашата компания. Исках все пак да произвеждам в България, за мен това беше важно. Най-важното беше, че не ме карахте да правя компромис с формулата. Също и това, че работите с малки пилотни серии от 500 продукта. Но като процес на работа имаш ли нещо, което ти е направило специфично впечатление? Процесът беше много структуриран и много спокоен. Започнахме с обсъждане на формулата, получих много добри съвети, кои съставки са допустими, според българското законодателство, кои не са. Получих много адекватна подкрепа за нотификация на продукта към Българската агенция за безопасност на храните.